твоя скрип и ще ти направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в арената. Ела на арената, да ти случа системата. Вай, виж знака на Роб Ван Дам. Това не е знака на Роб Ван Дам. Да, това е знака на Янг Янг, който... Янг Йоу, имаш такова аниме преди. Още го има. Какво едно кажи твоята епична реплика? Импровизация. И учителем Йо. Импровизация? Епична реплика, импровизация. Кога друга епична реплика? Няма че епични реплики, бе. Имам епични реплики, идвам. Няма же, бе. Като негър. Има, бе, има, бе. Е, да. Сера, идвам след секунда. Ааа, отивам да сера, верно. Обаче това е инсайд джок, сеш се. Защото никой не го знае това. Да, това не го знаят, верно. Това просто цъкахме нещо така и на Killing Floor. Идвам като него. И не мога Killing Floor да снимем епизоди, това е гениално. Ами да, о, искаш. Copyright Bay Creature ще снимем епизоди на Killing Floor, който го направи преди нас, не сме го копирали от него. Това беше като... преди употреба почета 300. Кой ме цепи, някой зад мен е педал. Не знам откъде някакъв кореш от 50 метра. Ме това се тело е кавазаките. Трябва да имат бумеранги някакви такива дискачи. Аки. Фраг аут! А то няма никой, аз фраг аут. Фраг аут! Това такова дори, ай го, ето горния ни цепи, е ман. Къде е? Чуди колко бързо казах ЕСО HPKC. Омага пао казах мобър. ЕСО HPKC. Омага е. ЕСО HPKC. ЕСО HPKC. Задължи бих. А на това мога да изпея... Да изпея частта на конса в Фенки Фенки за 15 секунди. Не. Чували сме те. Да, обаче хората от V-Box не са ме чували. Не, мога да си не. О, да. Ще го направя рез за всички от V-Box. Ще те цензурирам. Давай ти ме цензурирам обаче. Бързо събирайте Young King Kong Kong. King Kong. Кой ще смея, кой ще вземе кинтел, ще положая момчето, което се изобеме. Той запъсва това, където хората си цензури, ще го дава, ще зависи само суда, трябва ще кажа, сега ще разказвам моите хора сега, не съм започна. Всички как фенки са мои годиженки, няма да говорят, така стоят нещата, няма стрес, просто голям чак, когато моля да се скъпа отвори си карката, разбираш, имам вече, имам метра, значи аз съм добре. И това беше една дълга цензура на моя клип. Добре, че не знаеш как се цензури. Аз не знам как. Ти не ми прати клип, бе, мой. Спокойно, няма го цензурира, хора. Аре, бе, what the fuck, де си? Той понеже е PG Sparko и трябва да цензурира всичко. Да, аз съм най-PG човека от... на земята. Ти си по-PG от... земята. Ало, Марс, чуваме ли се? Аз съм по-PG от... с хуй в сперма върто. Е, фай, че не беше PG, е. Това беше най-PG нещо, което съм казал, е. Добре, защо всички целят с мене, бе, ОМГ? Еми, защото си негър. О, расист! Та игра е пълна с расизъм, върто. Няма негърка. Има само някакви ретро негри с афрота. Абе, вие забравяте, че всички противници са всички цветове, освен черно. Расизъм. О, мъгъ, бе! Да! Последния Янг знак, ара, бе. Ин Кянг Чонг. Аз знам как да го взема. И аз знам как го взема. И от тим да го взема. Да, къде е, къде? Къде е последният ти, къде го видя? Къде го видя, Лутфа? Зе... О, не! Не успях! What? Wow. Boom. Е, така се взима, Брау Спаркл. Това съм аз, бе. Спарко, вином, вином. Бум! Аре мете му граната във въздуха, бе. А така, бе. Бум! Ооо! Много съм от... Его е зего. I made it. Се, я стигнах, ама. Sky, and now the poop is mine. Това от Catch my Catch! Wrestle! Фъкър, мей. Спомни, че Биа пеше Лил Уейн и там някакви други калеши. Лил Уейн и... Крис Браун. Кевин Рудов. Ама хима нао. Ами да чука ляка пука чака чака чака. Това от кой беше, бе? Някакъв негър. О, ес, врато, е това. О, е! Е това е оръжието. Значи тук е баскетбол. Е, са живите купрасни. Е това са питиви репортерите. О, Rocket Launcher. Аре, почвам. Да. Е, дракона ги спауна. Дракона виновен. Кое по дракона е? Дракона, ей!
Дракон, бе. Дракона бъса, е. А то ли дракон? Дракона бъса, врато. Не, бе, дракера бъса трябва, бе. Дракера? Още малко тракера. Фак... Факера бъса, врато. Факера бъса. А, кенефера бъса и букукера бъса са на някакъв. Кенефера бъса. Кенефера. Inside jokes. Не, не, между другото. Сега ще ви кажа, че това не е някаква шегичка с Жокера бъса. Не, то може да е някаква шегичка, обаче неволно Хими го каза. И на ковдоти много ни убиваха и казахме, той е хакера е. И бихме с някакво, хакера е, хакер. Повторяхме накрая, Хими каза, хакера бъса е. И оттам после излезе Кенефера бъса, защото отим до Кенефасера. И, после, и, после и, Букукера и, бъса от МТА. И така нататък. И са Кенефера бъса. И са... Не, не Кенефера бъса. Дракера бъса. Вие се знаете ли каква реклама направихте тук още? На Кенефи... Осми говорите за вафлите Винкел, омъг. На Кенефи реклами направихме и на хакери. И ми! И на жокери. На бъса. И на... Най-важното на бъса. И още едно бъй ще стане бъбъса. BBS тия джантите. Давай, да, да, да. Топкера бъса, врато. Топкера бъса. Ташкера бъса. Ако шпацата беше тука, знаеш какво ще я каже? Мадето бъса. Не ми стреляй ти по мадете. Как беше онова, някакъв старец идва и какво спърка? Някакъв старец идва, не, влизаш в доджото, брато, ти си някакъв, не знаеш какво правиш тук, и някакъв старец се ти с неговата чакра и вика Hello, grasshopper! И почва да те учи на някакви нинджа неща, брато, да летиш, да пускаш шурикени без даже да имаш шурикени, сеш? В американски нинджа ли в кой? Да генерираш шурикени, бе, аз един път това огледах, има го и в това детско, Наруто. О, сигурно никой не го знае и се води аниме, между другото някой разбира, че ще почне да те е псува. Да, аз чета мангата, да, за какво говорим. И, нали един път гледам някакви там ниджи се бият и някакъв почне да генерира брато шурикени от ръката си. Той е някакъв генериран бъса и по едно време брато, казвам ти, то дядка идва и от някакъв дядка стана някакъв мега супер здрав брато Арнолд Шварценегер. Генератора бъса. О, ето го! Генератора бъса е! Е това оръжи. Това е най-доброто, брата. Ма като го задържиш, си трябва много по-брутално. Какво приших то със сирика мен и го пратих в тази. Ишкера бъса, бе. Мани! Хорациото с един удар. Вземи го, бе. Аре, стига ми ги зимвахте, бе. О, мага съм също си изкрижи. Ето някакъв спорт, че беше баскетбол. Ето къде ще има игри и такова за игране. Поле. Бам, бам, бам. Екстра лайв, бич. What? Там, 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 там. Yes. Там, там, там. Аз съм, айде, вече съм сириус, сам си. Тън, тън, тън. О, това си сериозно, батка. Много таки. Рохи! Бибибибибибокс батл. О, ваше добро. Хора и шо се спална, олби. Пуф! Ето, хаме! Хамле, хамле, пуф! Омбе, бебе, нюп! Омбе, гъве, кой ме бута, бе? Кой ме буташ и бутна мамата, бе? Language. Language. Ще бутна мамата. Това... В YouTube. Да, качвам в YouTube. Няма че не спорвам. Пак юно суро. Те в YouTube сигурно все едно разбират тия англичаните български, да имава майка. Не, да, мога. Пиши мами каца. Да, майката английска, майката. Някой във V-Box мога ни флагне, сещаш? Ваши ни флагнете, се едно разбират какво е флагнал той. Тихо, тихо. Да, няма значение. Флаг означава да ни дадете плюс на клип. Да. А това е много лошо, разлагане репутацията. Аре, натам.
What a reputation. Не, верно, ако влагнете клипове, наше се жалко. Да, наистина, това е много тъпо. Това е нацки тъпо. От флагера бъса, ле. Флагера бъса, наистина. Във V-Box, във V-Box има такова, алармира и наредност, обаче толкова трябва да алармираме всички клипове, няма авторски права, то... Той ще останат 10 клипа във V-Box, които за... В V-Box, само нашите геймплейове и там някакви пичове деца си снимали шоу. Скара ми акъл, бе, Велум. Не вики ми Веном, а бъкса. Скъпи, пум. Къде са, от? Бам. Ами, чай, чакаме да... О, са, Велум, помниш ли какви колички ще взема? Давай, чакам с малане танкера, баса, е. Къде са? Е, са там има такова, ебат яките неща. Къде сте? Ей, е, зад това. Там. Да. Абе, при доджо тренировката. Това доджо тренировка? Абе...